Мирно! Здраво желаем, уважаеми зрители! Изборите за президент и вице-президент на Република България минаха и днес ще попитаме благоевградчани дали ще гласуват на балотажа и ако да, какъв според тях трябва да бъде следващия президент на Република България? Питам, ще гласувате ли на балотажа? Ще гласувам, да. Какъв трябва да бъде следващия президент на Република България? В смисъл? Майката или бащата на нацията? Не мога да ви кажа. Здравейте, ще гласувате ли на балотажа? Да. Майката или бащата на нацията? Майката. Какъв трябва да е следващия президент на републиката? Жена. Какъв трябва да е следващия президент на републиката? Ами, трябва да бъде държавник и патриот. Това е основното преди всичко. Радев или Цецка Цачева? Ами, Радев, разбира се, че е Радев. Защо Радев? Ами, защото просто има по-такова излъчване, по-истинско, мисля, че е повече за народа. За кого ще гласувате? За майката или за бащата на нацията? Ами, не знам, по-скоро за майката. Какъв трябва да бъде следващия президент на Република България? Ами, смятам, че президента по принцип има основно представителна функция. Нито един от двамата кандидати не влизат в моето впечатление и мнение за представителна функция, но каквото и да е, предпочитам майката. Какъв трябва да е следващия президент на републиката? Ми предимно отговорен и да има някакви интереси за развитието на България. Да не бъде, примерно, от тези депутати, дето по принцип сега се явяваха. Не мисля, че референдума трябва да бъде нещо, до което е било сега. Мисля, че трябва да има някакъв прецедент. И така, общо взето това е. Какво мислиш за Цецка Цачева? Не мисля нищо за нея, ако трябва да бъда честен. Питам, ще гласувате ли на балотажа? Не, няма да гласувам. Защо няма да гласувате? Така съм решила тая година. Добре, лек ден. За майката или за бащата на нацията? За майката, сигурно. Какъв трябва да е следващия президент на републиката? Радев. Стабилен, бих казал. И да няма смяна на правителство. Най-вече това ме интересува. Какъв трябва да е следващия президент на републиката? Ами, не такъв като тия до сега. Защо? Какво има на тия? Ами, малко се грижат за пенсионерите. Пречим им ние. Така казва и Бойко Борисов. Тия са от не добра материя направени. Слувате ли на балотажа? Не. Защо не? Защото няма за кой. Как няма? Имаме си майка и баща на нацията. Какво? Глупости с тази нация. Ето, че вече имаме резултати от днешната анкета. Част от децата на Благоевград са решили да подкрепят своята майка. Друга част – баща си. Има обаче хора, които са толкова привързани към двамата си родители, че все още не са решили кого от тях да изберат.